Тая мацка с Volkswagen, чето много хубава за Белгийка. Мога да е някоя българка или румънка. Но много готино това Volkswagen. Кабрио, въпреки че целият прахоляк годиш е тук. Това кабриото не го разбирам някак си аз. Едно е колата да си е затворена, да си имаш климатик вътре. Това... Ние имахме едно кабрио едно време, много отдавна, един Ford кабрио. Голема смешка. Ма беше много икономичен, да бехме му сложили газ. И много малко харчеше на газ. Тръгваме за морето, семо Русия. Той тогава беше с... какво беше? Не Nissan Patrol... Некъв джип имаше тогава. А, Isuzu Trooper. Isuzu Trooper. Бензиново. И... мен поеми интересно да го засичам. Аз тъмън бехме сложили газ. И... засичам го там пълна газ, смятам си разхода, емо почва само да се ядосва, а то той беше тръгнал с не знам колко туби, защото той караше бензинова кола служебна тогава и бензин в туби, яко, и само налива, а Исузото харчеше като лудо. Фордчето беше на газ, много икономично. Това му беше единственото хубаво нещо, че беше много икономичен тоя Форд. 5 или 6 на 100 газ, абе нищо не харчеше, нищо. И... а хем тогава нямаше газови инжекционни и нямаше нищо. Тъмън беше навлязла газта в България. Това преди 15 години. Много малко коли имаше на газ тогава, между другото. И беха много скъпи тия газови уредби. Спомням си, че една турба пари ми искаха тогава. Обаче па беше икономично. Я има то са слупотла. Ти се натисне спирачката, ченгетата, що се засилили така. Така, е бандата, пътуваме от Лиеж за Маастрихт, магистрала 25, европейското значение също е 25, тук на много малко места съвпадат така националното и европейското обозначение на пътищата. Ето кол BMW, сина ни парти в мобилето. Той има такова на бензиново 2000 кубика. Хем на газ, такова обаче харчи много и нещо не е добро. Да, една турба пари за него. Йоня не ми парти едно дизелово такова. С много готини фарове отпред, някакви особени такива сложени. Ама 2000 кубика, то сигурно е пак някакъв 6 литров. Такъв двигател дизелов. Ама това е тежко купе. 2000 кубика дизел ще му е слабо. Иначе не беше скъп. Гледайте каква красива сграда. Това е правя началото на миналия век. Даже това е 1800 и някоя година струвано. То стил. Много класически, много красив. Оха. А, е вандата, но...